Още водещи теми от деня. Проверка на властите след сигнал за деца, които дишат райски газ в центъра на Русе. Видеото беше публикувано в социалните мрежи и предизвика вълна от недоволство. Какво показват данните на МВР и регионалната здравна инспекция? Наталия Йорданова ще ни каже още сега. Наталия, добър ден. Добър ден. Започват постепенно да се изчистват въпросителните около това видео, което беше пуснато на 10 септември в една от фейсбук групите в Русе от анонимен член. Започнаха споделения, по-късно то беше изтрито от автора му, но пък споделенията станаха хиляди, а коментарите основно от родители бяха за това знаят ли те какво правят децата им в свободното си време. По наша информация вече има напредък по разпоредената от прокуратурата проверка, която трябва да извърши МВР. Преписката е почти на финала си, което означава, че знае се кои са децата и тепърва ще се установява кой ги е снабдявал с забраненото за тях вещество. Дали обаче органите на реда ще стигнат и до това, ще разберем в някои от следващите дни от прокуратурата в Русе. Ден след като видеото обиколи социалните мрежи, започна проверка. Полицията трябва да установи самоличността на децата и откъде са се снабдявали с райски газ. Районната здравна инспекция също прави проверка. Няма как да се докаже наличието на райски газ, когато той вече е в балон или в неоригинална опаковка. Единственият начин за доказване на това вещество е до момента, до който той е в оригиналната си опаковка с етикет, на който има информация за химичното съдържание за веществото диазотен оксид. Според специалисти, употребата на райски газ има остри и хронични ефекти. Еуфория, безпричинен смях, чувство за лекота, загуба на контрол върху моторната функция на нервната система. Трайните увреждания, което ние наричаме при хронична употреба на райски газ, са проблемите с нервната система, тъй като той деактивира витамин B12 в организма и води до периферни нервни увреди от типа на изтръпване на крайниците, трудност в координацията при движение. Употребата на райски газ е само първото стъпало на пристрастяване към по-тежки вещества, казват психолози. Това е първото стъпало на ескалатора, когато говорим за поведенческия модел, който се изгражда. Вижте, дори груповата динамика, тя напомня една зависима общност. Тези, които разпространяват по-тежки форми на психоактивни вещества, много добре знаят, че това им върши работа. От окръжната прокуратура в Русе са дали 10-дневен срок за проверка на случая. За новините на Нова, Наталия Йорданова.